Уважаеми дами и господа, когато ме виждате с ни очела, когато си мислите, че съм строителен работник, но много съм резал едно изречение работник, строителен служител в строителна фирма, която всъщност е софтуерна, хардуерна компания, международна компания. Ти имаш ли инженерно образование? Аз имам висше образование по информатика, част от висшето ми образование и от 15 души съм такъв. Но ако някой държи случайно за инженерно образование, не се преснявайте. В момента имам 30 дни да завърша между 6 и 18 или 30 курса от Нью-Йорк общо, безплатно, на чужд език и платен за 30 дни. Сега ще видя дали ще успея от утре. Но искам да обявя едно нещо. Когато виждате очела, днес когато си крах колелото в дъжда, бях се сетил за едни огледала обаче. И нали знаете как за зум, за огледалото, за очелата, давам дума, че ще направя очела точно такива за велосипед и за мотор, дори за каска. От тази година обаче ще ви кажа от коя година и защо го казвам. От 2010-та и още едно обещание, има причини за това нещо, то е психологически, че ще направя такъв тип и камера всъщност с навигация допълнително, когато нямаш възможност, докато управляваш своя велосипед или мотор, дори и някакъв тип подобно моторно превозно средство и най-вече подземно железопътно и каквото и да е, под земята, на земята и във въздуха до космоса, такива очела и каска. Но това не е всичко. Допълнително за моите служители, хидрограмата, нали знаете от филмите, какво правиш, колега? Виждате ли? Примерно, ако колега, какво правиш, колега? Радвам се, че аз съм те създал и не съществуваш по принцип, но и си невинен призрак все още, но ще те покажа лично кой си, кой ме досваш най-много. Няма ми се правиш наважен. Така. Сега, но ще ви кажа на ни очела, които не виждате нищо, и когато видите един човек да го прави това нещо, с такива очела, принципно няма да ме спете за чисто луд, но ако не знаете, че имам такива очела, и ще ви кажа едно нещо. Оптиката, защото аз примерно имам очела за зрението, вътрешна оптика, която е бял цвят, но не се вижда, е технология, която аз се разработвам и имам собствен програмен код, подобен код на Джон Танасов, един от най-известните българи за приноса от Съединените американски щати, дори в Нью-Йорк, но аз съм част от останалите. И относно български Windows, български софтуер и всичко с програми, да, собствен код имам, програмен код, но моят е много по-различен, защото когато създадеш подобен програмен код, моят е много по-различен. И знаете откъде ми дойде отговора? Прочетах нещо за Джон Танасов, замълчах за раз, защото той не е единствен между другото българин на територията на България, най-малкото MC-DOS правец. Това е български код. Мой е още по-различен. Отделно учебник и помагало по информационни технологии и IT системи ще ви публикувам последния начин. Първото нещо, което направя, ще е безплатно. И отделно съм създал още един програмен код относно въпрос защо си служител, защо харесваш работа да си служител, но същевременно обичаш вечно да си в реалността, не във филма. Да, не е проблем. Сега, това, което сте видяли, принципно, и аз съм бил малък, 90-та, 95-та, 2000-та година, и когато кажете, ма те са го направили това нещо, би казал следното нещо.
Всички, които се занимавахте с еврофондове, всичките специалисти от IT сектора, информационни технологии и най-вече инженерите, има едно нещо. Не само теория и практика, трябва да продължавате. И относно профсъюза на КТ подкрепа за това, няма да предам никога и учителите от БАН, когато се досаха за нещо и не беше смешно и аз като изригнах защо го направих. Колкото да е неудобно, никой няма да ме използва политически за 2010 година, но аз много работя психологически да е безплатно, защото аз и доктор и останалите съм умрял. И защо го правя психологически ли? Защото съм, няма неудобство. Правя го общо, защото ринга на доверието за пътната безопасност и отделно съм федерален агент. Федерален бюро за разследване от пътната безопасност или SWAT Police от Group W Organization. SWAT Police означава Safe World Action Technology Police. Само, че има едно нещо, което съм го казвал, но не съм го казал точно така. Road Safety Streets. На английски Road Safety Streets. Аз много съм променил нещо от миналото и съм казал нещо. И съм дал дума. Минало, настояще, днескашния ден, 12 октомври 2021 година, за бъдеще, означава следното. Моята цел да докажа какво мога от 1990 година, но последователно, без да си преписвам, защото аз съм чел много и не знаете много за мен и останалите, че от днескашна дата и това, което съм направил в миналото, аз променям нещо, частица от нещо, и когато сте ме видели по някакъв начин в някакво състояние, не ми пречете, защото от 2000-та година, когато си изгубил ни 25 000 долара, но имам къде да живея, аз съм щастлив. Но не живея в жилище за 25 000 долара от 2000-та година. От 2001-2002 година. И когато съм казал, че от образователната система и от Министерството на транспорта и съобщенията информационни технологии съм съдържал по някакъв начин плюс 18 години, бих казал, когато свързвате психологически думите плюс 18 години по градове, села, язовири, филми, предмети, нещо положително, обидни думи, тогава ще млъкнете. Първите букви. Но относно поведение и държавни отношения, не се занимавайте с такъв федерален агент общо за Съединените американски щати, за Ню Йорк общо и за Европейския съюз, за Евразийския съюз общо, защото съм един. И съм такъв. Но общо означава, че нямате нищо общо с мен. Защо? Знаете ли защо си сбъдвам аз моята българска мечта от Добрич до София и според образованието и Варна, общо цяла България, моята международна мечта в София. Аз дори да берах картофи, ягоди, фъстъци, не знам какво друго, и в свинеферма, и няма значение какво занимавам в чужбина, пак ще го направя, пак ще го кажа също. Това е всъщност. И когато не сте ме видели някъде там, някъде си, мога да кажа едно нещо. Нещо, което не съм направил в миналото, имам Международна банка от 1994 година. Сега, отговора, бяхме деца, дай ми това, знаете това, обрах листата, исках да бъда банкер, не успях, направих си банк от 1994 година, ясно и точно. Другото нещо, създал съм една статистика за периода 2021 година, логическа, и 2022 година, не политически обаче, не политически. И не дейте използвайте женското и мъжкото съсловие или мъжкото и женското съсловие. И аз имам един принцип. Това е не политическо. Направя съм го така, че аз съм 8-то джудже относно филмите и музиката в България на международно. Защо? От гледна точка на Министерството на вътрешни работи, защо съм 8-то джудже? Защото съм нов. Те не са знаели това от 2000-та година. Причини ли? Сега ще ви кажа едно нещо. Минало 2000-та година, настоящ сега, примерно, бъдеще неопределено време, означава следното, че аз, моята цел е да се намали с
психологията по този начин. Но защо съм казал, съм дал обещание и съм ужасен дразнител, би то означава, че не съм дразнител, просто ви помагам за ключето, за стимула. А за либидото ли? Не се пресняйте вие, аз просто не меше ми неудобно, защото винаги съм ме гледал от екрана, но то не е смешно това нещо. Сега, отделно, още едно нещо. Много използвам моята дограма и винаги съм се преснял и винаги съм съобразял за преди 2007 година за строителство. Знаете ли защо? Аз не знам подписа на Митко, моят приятел Митко, но Митко няма го видите, защото от мен не зависи това нещо. Кой е Митко ли? М. Не знам какво означава. Модерен и информационно, технологичен, контра, кръгла нула сте, Митко. Ето, подписа му. Не знам, трябва да се го измисля по хиляди начин. Да подпиша някаква сметка. Това са глупости. Последното. Другото нещо. Какво съм обещал, че от 2021 година така ще го направя общо, че ще увеличите на, и брут, на, на брутния вътрешен продукт и минималната заплата и най-високата заплата според трудовото законодателство, но по моя начин. И когато съм един от многото, ще ви отключа вашите ключета по този начин на българите. За да можете общо да го направите, пък те е по-балансирано, по-спокойно и по-нормално. И ще има логика, обща логика. А затова съм някой. Но не държа да съм на някакъв плакат. Това е едното. Другото нещо. За едно дете на някаква възраст, когато е минало някаква психология на различен начин, на различна възраст, създал съм още един програмен код за самочувствие. Код означава, че съм разликата и няма се променя. Защото и аз някой ден ще ставам баща. Относно код, вие мога измислите кода, програмния код, но трябва го направите това нещо. И да сте конкурент на чужденците, но и партньор, и да ползвате тяхните услуги, и да знаете как да ги уважавате, но най-вече да уважавате българското знание. Точно за това съм смел и твърдя и ще го направя, че си направя собствена космическа совалка и съм луд, че ще го направя това нещо. И относно дали съм луд, създал съм си своя образ и своя мозък виртуално, но в реалност. И ще ви кажа едно нещо, ако кажете, то наистина е чисто луд, 3,3 милиарда човека, не хора по-точно, собствени роботи да управляват тази организация, ще ви дам един отговор. Аз знам, че очаквате да дам точния отговор за нещо, за което може би ще променя входа и развитието на българската икономика за различни заедно, но при това хората, които имат много по-голям принос прямо тяхния ресурс. И относно българските инженери и така нататък, които са направили нещо и граничете престъпници, много мраза да ме обижите за 20 години, защото аз променям дилъра на времето. И когато правите интриги с един български циганин и роми, български негър и турчен българин, казвам честно, и български там българин, общо мюсюлманин и 10-те бой за по един, не ми се прави на важен 2-8, защото съм много опасен, че е луд. Защо ли? Аз имам полумесец, ама IQ 0 и като се свържа IQ-то да помисля малко, бих казал, че съм кръгла 0. Аз мога да ви кажа, че моето родословно дърво на моята фамилия от 1900-та година, преди 22 години от 1878 година. Това не е филм Каспар за наследство или филма от BTV за голямото наследство за 3 милиона лева. Или примерно нещо подобно. Казвам го, защото имам самочувствие. Когато съм сам, нормално е човек да е щастлив сам. И когато кажете, ма то нещо от миналото е направено примерно така.
прощайте, така е направено в миналото. Бих казал и за знамето, имам един отговор. Свобода или смърт сега ли? Вторият отговор е да, свобода или смъртта, защото съм един българин, един лъв, но не съм цар. Второ, защо е този тип жезъл или по-точно българския жезъл? Ми това е моята... Прощайте. Да си оправя само челата. Мога да ви кажа, че това е просто сложна схема. Аз съм го написал по друг начин исторически. Международно това е сериозно. Просто изразявам по друг начин. По трети начин. Свобода и смърт означава, ме обичам зеления цвят да ме чисто. Рденето, клина, българското знаме. Един лъв, българен съм, но не съм този с короната. Защото това е 681 година. Също и тази страна, аз показвам долу-горе добре, с един диамант, еми то златен диамант означава нещо, някакъв скъпоценен камък на България, общо. Плюс, ако виждате някакви тип разклонения, това са златото на България. Или златен жезъл. И всичко е златно. На територията на България нарича се българско знание. Казвам го по този начин. Но исторически съм го написал по друг начин. И ако променям по някакъв начин, че България е била под исторически, съвсем нормално. Под гръцко робство, гръцко владичество, гръцко съжителство, турско робство, османско владичество и османско съжителство принципно, би казал следното нещо. Относно Русия, Съветския съюз. Съветския съюз има нещо, което аз съм сигурен, че мога да го кажа двама човека, Запада и Изтока, Руската федерация, как те, които са много силни по история, но политически правилно. И аз знам, че и те знаят това нещо. Било е за страховка спрямо общия кръст. И когато, но се извинявам за Германия, аз малко ще кажа нещо, което знам, че се знае защо е станал първо. Първата и втората световна война, студената война, ата Съветския съюз. Това е било за кръстоносния поход. Когато по римско време, точно така за Библията и за Исус Христос, е имал някакъв проблем. Проблема е достигнал до края на континента Европа и е тръгнало целият кръстоносен поход заедно с българите. Всички, които са християни, православни християни, евреи, всичко. И какво е станало? Той е един. Но е бил човек, който не е бил, който направя проблема. Че имали са принцип. Означава, той е може би хранително, здравословен, психически по някакъв начин. Но ако е станало нещо в миналото, то е защото няма как нашата държава до Австрия, до Австрия, близо до Германия, до Франция, до Германия, да се стигне едно нещо. Така то не е било смешно, защото понякога, ако си мислите, че в уния години Израел е можела да помогне и там, там те не са съмесли, защото е било на друг континент, друг проблем. Но ако е станало нещо някъде си в миналото, то е било, защото историците могат да го кажат по правилен политически начин, но не е по някакъв начин да потискате хората и да убивате хората за нещо нормално, защото аз лично работя за модернизацията, класическо-историческо и модернизация в Израел и Палестина и Египет, но по никакъв начин да не се нарушава историята в минало като исторически артефакт. И ако ме наричате, ти си най-големия глупак и тъп глупав човек, аз съм Антони Найденов, че го казваш, бих казал, вие ще го направите, не аз. Просто аз съм човека, който е политически посланник в дипломацията с международен политически опит. И ако имам някакъв минус, някакъв език относно защо съм съдържал относно някакви проекти и какво съм писал, някакси
Аз съм бил от 1999 година, правя едно и също. Креативно развита личност. Шизофреник за първото и второто и отделно дали имам такава диагноза, то трябва да се вържиш нормално и да правиш нещо нормално. Това. Но относно, ако се плащате за някакво октопод, знаете ли какво означава октопод? Мали като той е. Аз ако вляза като влаз долу, мога го разстрелям в Тихия океан и мога го убия животното. Сега. Не е на вас ви, вас ви неудобно, че не знаете как да общувате правилно. Правилно е следното. Не съм поредния философ. Аз съм теоретик, практик, реалност. Но нормално. Относно 12-те апостола, това са ринга за пътна безопасност и аз работя за тях. FIA Foundation, естествено. Мога да ви кажа, че увеличавам мощностите на България дори с втория проект, да вземе и членство и за Москва, и за Евразийския съюз, и за Нью Йорк, за фонд за човешки права, нарушение на човешки права, дали аз съм жертва или не. Мога ви кажа, че не съм единствения относно подобна ситуация и не съм единствения в тази ситуация. Но когато някой каже една глупост, че съм четвърто поколение от чумета и аз много добре знам какво означава, после ще кажа за една инжекция ясно и точно, защото дължа една услуга. Той не е услуга, един подарък. Четвърто поколение от чумета, Министерство на транспорта, съобщение, информационни технологии, частния сектор, ми не успяхте нещо, са поправите. За майтап. Откъде е проблем, мен ме интересува. Така. И аз съм го обяснил по начин образователно, защото когато някой е бил потиснат, аз съм дал, той е един плюс, веднага, но ако съм дал много плюсове, по-спокойно, самочувствие и спокойствие. Това е. А ако с мене как са постъпили, мен има гледайте. Принцип, защото съм нюрчански шеф от София и съм милионер. И спазвам законодателство, че да имам един кредит в България и да имам една сметка в Виена в Австрия. И там какво е станало, не с някаква си карта, да, за 1000 лева и това е края. За FIA Foundation, за пътна безопасност, че ще проса глупости. Трябва да заложите на основен доход и приказвате глупости, кои са ви казали, аз казвам това нещо. И това е да мислите креативно. Някой ден може да спечелиш нещо, може никога, ма ще бъдеш щастлив. Може детето ти да бъде да спечели нещо, може и то да не спечели нещо, ма пак сте щастлив. Това е. Има и още едно нещо. Относно лекарствата, те са стимул да не ги взимаш. Но, знаете едно, когато един съвет, аз съм и оптоспът, от малък, 2010 година, януари, февраля месец съм бил в бърза помощ. Знаете защо? Ви трябва да хапа малко повече вода и нямаше се стигна до това. Това е. Даже от лекарство също. И с лоша храна, и с навиците, примерно с лекарство и така. Аз мога ви кажа едно нещо. Дори за главата, примерно, мога ви споделя едно нещо, храна се повече и увеличавам разходите за храна в момента основно. И ако ме питате за преди, ами за преди явно имало нещо, някаква хронология в миналото. И когато публикувам някаква информация от миналото, никой не ме използвате като жертва, защото се превръщам в звяр от образователната система. И ще ви обясня всяко нещо, което съм направил с 1999 година до сега и защо никой ме е търсил, когато съм имал някакви минуси. Но аз ще го направя безплатно, защото миналото от 1999 година е сега и съм го променил по някакъв начин и продължавам напред. Защото когато някой не го направи, това нещо съм наед от себе си, не е себе си от моята организация, Group W Organization.
Group W, Group Organization Union. Group W, Organization Union. Първото, второто и трето и съм звяр. И съм православен християнин с еврейски корен, израелски, защото съм българин. Такива статистики, такива кодове, такава информация ще ви дам, че завинаги, като го направите подобно, си развърнете мозъците. И затова казах нещо. Когато ми настъпите интереса за една работа извън територията на България от Microsoft, IBM, TELUS и други известни български чуждестранни компании от IT сектора, с минуси и плюсове, и български, тогава съм звяр за чужбина и с удоволствие мога да бера картофи, зелци, домати и пак аз имам и трети телефон, между другото, от носа, извинявам, обаче аз като кран велосипед също имам един телефон с кабел. И отделно имам телекомуникационна компания с карта. Аз продължавам напред смело. И всичко е законодателно. Аз всеки ден, когато вложа 10 лева за месец, моите усилия ми струват 10 милиона долара на месец. Понякога 100 милиона долара ми струва за 10 лева. Докато чакам да работя за нещо, за което аз мога ви кажа, че ще увлича още повече брутния вътрешен продукт за винаги, без да говорите глупости, никой няма да мръдне от това нещо. Не мога го бутнете. Защото ще ви дам един отговор. Когато говорите за 10 милиарда долара, то е явно за бивша Съветски съюз като дълг, мога ви кажа, това е най-малкият ви проблем. Знаете защо паднахме 1990-1995 година? Ще публикувам една статистика, където е нормално. Да кажем, страха ви да оцелете, да може да живеете в опазъл. От 1995 година световно, ако е станало някаква грешна инвестиция и така, и кой ме искал мъртъв, винаги ще изберете някакъв човек, който първо, жена не ме е познала лично, никакъв не съм, познавали сме се по някакъв начин, никога не сме били близки да го разговарям нещо близки, после някакъв мъж, после разликите до най-високо ниво. Аз отричам всяко нещо. Знаете защо? Не съм лошен. И има и още едно нещо, което искам да кажа. Да, аз съм го написал това нещо. И исторически съм аз. Има едно нещо, където съм казал нещо. За тези 10 милиарда деца губят на година, но това е постоянство. Примерно, 130 милиарда долара брутен вътрешен продукт. Може да стане 140 милиарда долара. Евро, примерно. После може да стане 3 милиарда. 5, но знаете едно. Сега се сетих за едно число 3500 човека и реалният брутен вътрешен продукт на България за винаги е 350 милиарда долара на година. Защо ли? Ми 700 евро минимална заплата, минимална пенсия на един пенсионер, мисля, че е нормално. Не може да стане това нещо ли? Че сме 27-ма членка на Европейския съюз ли? Аз ще ви дам отговор. Когато се увеличат рефинанс на Световната банка, увеличава се технологията и развитието до такава степен за нещо също, но корено различно. И когато си мислите, че ще се превърна в Дарт Вейдър във филма, знаете едно. Някои хора са направили много филми за всяко нещо, пък то май не е само те, защото там е правено общо и ако го наричате убиеца от Уолл Стрит, то е защото когато се е досъм, бих казал, имаме право на транслатора в Google общо. Българите, когато се е досъм, ставам звяр, опна и си до там. Защото работя много за транслатора за дяла на България в интернет сигнала горе, по следните причини.
Ма то и аз съм свидетел. И аз имам един приятел от Луната и от Марс, всяка планета е един човек. Дали с телевизор, не знам какво, дали ма гледа мен или общо, от коя година, не знам, телевизора от... От както е създаден първото радио, имам един приятел горе в космоса, дали е човек ли не, ме какво ме интересува. Той ми е приятел, съм го виждал, дали е мъртъв, все още работи, все още работи радиото и медията, че аз го знам, това нещо е нормално, с интернет сигнала. Дали е призрак, дали там има нещо изобщо или не е вярно, ми да, но ако случайно някой е избягал, да не се преснявайте. Но относно извънземните, ще дам отговор. Ако някой актьор го е направил това нещо и и е имало извънземни, там е за първото и второто. Те така твърдят. Значи, що сам актьор, защо съм сам? Ти си извънземен. Би казал следното нещо. С модернизацията на технологията и с 2001 година за трите самолета, то може да е било санкционно управление. За да премине границата и да няма човек там. Аз това мисля. За трите самолета с 2001 година. И да са фалшифицирали записа някъде. И тези хора да са били избити поради националната сигурност на цял свят. И за САЩ. Аз така мисля. Но относно човека, който си направил майтап, може би са изкарали веднага информация от ония години, са казали, да, това е снимка, има извънземни, разполагаме с такава информация, че има такива извънземни, че има такова извънземни. И после, ако са го разбрали това нещо, че май не има майтап, че някой си е направил майтап, прано са го убили. За майтап не са го убили публично. Но или просто отговор е, има извънземни, намерили сме го. Едно е също, така твърдим ние. Това е. Относно технологията ли, няма какво да му обидят за такова нещо, защото колкото правилно се изразявате, но в Москва, в Русия, Руския съветски съюз, Съветския съюз, защо се държат по-полека? Защото те също имат голяма отговорност. По-полека, защото Съединените американци носят два пъти по-голяма отговорност от Съветския съюз, ще ви кажа защо. Защото моста, който го виждам в момента за някакъв баланс, за нещо положително, психологически, психологик нормал, това бяха 90-те години и някакви години, които ми бяха отнети поради разни причини. И никога не използвате едно дете, че съм бил дете на 15 години, че съм убил някакво дете, защото когато един човек 2015, 2016, 2021 година се избъда по някакъв начин мечтата си и изхръжа малко повече пари в някаква сума, когато аз правя нещо, което съм чакал нещо, уважение, някакъв шанс, пък без да имам претенции, спрямо някакви минуси, че имам минуси, пък да му дам плюсовите, и аз съм щастлив, явно за всеки му се дава някакъв шанс някъде, но никога не съм тръгнал да се моля. За някакво обаждане, за някаква банка, за някакъв подарък от Нью-Йорк, тука. Това вече не ме интересува. Аз съм си го изработил подарък. Това е. Но и разликата. Защо знам, че ти си един, задал някакъв плюс. Дали е едно и също? И по какъв начин? Ще ви дам отговора. Ще дам отговора за това. И е нормално. И никога не съм засегнал национален интерес на България, но внимайте и за това, че всеки има право да си развие мозъка си по някакъв начин, като давам и отговора всъщност, като правиш нещо, което някой дете ще каже, то аз съм го видял, татко го знам, приятели, познати, окей, аз съм го видял нещо, но преди тебе, бил съм по-малък, друг ще каже, ние сме го направили и така, до първия компютър. Така. Вярно.
Но аз ще направя коренно различно нещо. И знаеш каква ми е мечтата? В Ню Йорк общо да излетя всички космически совалки там. В космос. Затова има един рефинанс. Затова го... когато има логика за коренно различно, но за пример за подражание за общото, дори с посланието, без да имаш претенции за това, което си направил, а за нещо по-различно, аз мога ви кажа, че аз имам служебен адвокат в Американското посолство за Американските щати, за служебен, директно. Дори ако имам някакъв проблем, навсякъде. Плюс още един служебен адвокат общо в Ню Йорк. Но аз ли за какво? Ми, примерно, да ми губят времето. Да живея по-спокойно. Законодателно така. Ако някой каже, не е верно, не е верно, това лъжи. Не, не лъжа, защото общия закон според Съединените Американски щати, както е написано и там в Ню Йорка, е тълкованието спрямо да е точно. И то не е да го правите нарочно за майтап, защото и на мен ще ми губите времето. Това е нещо, за което да се увеличи статистиката не на смъртността и не на лошия имидж. И е нормално. Не на лошия минуса имиджа, както и за град Добрич. Насякъде, даже до едно село. Това е. Но това е село и да не уронете авторитета на България извън Американското посолство и там в Ню Йорк. И кажете, как така, това е само Съединените Американски щати там. Да, има сгради за всяко нещо, но аз, примерно, да ми е по-лесно там. Да си губя време. Другите пък биха решили по друг начин. Аз така мисля. Аз съм взел решение за това нещо. Е, нормално. Също така, когато се водят някакви разговори, примерно за хидрограма, че и това ще направя, аз виждам нещо, което съм дал обещание. Но когато някой го направи до 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, една ден, 2 години, 3 години това нещо, няма никакво значение. Аз капарирам обещанията и изобретенията си и технологията. Не е задължително, аз съм учен и съм учител. Дори мога ви кажа, че съм част от 20-25-то поколение, което е земля за чужбина започна една работа под въпрос 25-то. И аз твърдя, че когато 24 часа работи метрото, трамвая, тролейбуса и автобуса, това е нощния живот за цяла София. И това може да се направи навсякъде, където се съде баланс 24-24, по начин, по който аз лично съм бил там, където мога ми кажете, луд, ма не е така. Когато се събират хора по някакъв начин, е нещо, което и те търсят нещо, като видят някакъв чуж човек и като съдържи нещо нормално, то е психология. Във Франция, Париж. Точно. Във Виена, в Австрия. Точно. За българите и общо. За Рим, Италия. Точно. Казвам го под някаква форма. Какво да ви кажа друго? Лондон. Точно. Но ще ви дам един съвет. Първо, винаги минайте там, където усещате един баланс, хармония. После. Второ, някъде на 24 часа, където може да седите примерно 1-2 часа. После може да сплатите нещо за 2 евро, 3 евро. 2 часа станат 4. После пак сплатите още за 2 часа, примерно още 4 евро, колко става? 10 евро за цяла вечер без хотел. Плюс разликата. Не може да идете една компютърна зала, спусте един филм и да гледате филм, един филм за един пакет за 15 евро и примерно пак, това е. Но това не мога да го правите постоянно. За Международния червен кръст, между другото, винаги мога да преспите 1-2 дена безплатно и оттам да се тръгнете от дадената държава или просто да намерите друг начин. Дори на църква, дори на църква също, 1-2 дена, да, ще станат 4.
но никога не бъдете бездомник и прошлек и бедняк. Винаги и глупак. Винаги бъдете човек, който ако правите нещо, искате да бъдете разкъс, защото знаете каква е резервата. Аз да, аз съм резервата и показах моя опит по-късно. И съм за пример. И не съм бил на турист разходка. Това е. Но когато най-големият артист се изпречи срещу мене в България, приятеля му, международно, бих казал, направи голямата грешка. Защото аз съм кръгла нула. И ти кой беше, като не си ми помогнал с един лев? Един лев е 2 хляба 90-те години. И 2 лева са някакви кремвирши. Не почне за паржола, стане 3 лева. И млечни продукти за 5 лева, примерно. Ай, 10 лева. За членно семейство. За 5 долара, 5 евро. 5 паунда. Знаете едно, всяко семейство е различно, защото аз, то е психологическо видео. Аз съм учител, но съм много по-различен. Но не дволичен. Различен. Но нямам нищо общо с семейството си. Аз просто отговорен за себе си. Щастлив съм, имам си офис, виждате, даже ме мръзи да си изчистя дъската. Аз така съм преценил. Имам си офис. Мога ви кажа, че също обичам животните. Видите, имам специална лаборатория. Ето. Първото и второто. Два аквариума. Тези два аквариума съм изградил 2 години и половина. Така е. Всяко нещо. И да, аз съм федерален агент. Федерална бюро за разследване от Road Safety Streets от САЩ в България общо, Нью Йорк, България, София общо, Европейски съюз и Евразийски съюз, България общо, София. Знаете ли с какво? Аз ще помогна и на децата с разликата. Не съм откранал нищо. Какво ще разследвам? Нещо, което развивам технологията за пътната безопасност. Също запазвам и технологията за сензорите за транспорта на територията на България, мое изобретение. Сензор за зеленото човече, червеното човече. Прощайте. Заедно за сензорите за климата. За един човек, двама човека, моментно състояние принципно, когато няма автомобили, светкавично. Това е тест някъде в България, може да се направи това нещо. Както и за сензорите за пътна безопасност навсякъде, за пешеходица, плюс примерно някакви сензори, специално направени за какво? За шофьорите. Как се започва ли? Трябва да знаете да си шофьор, пешеходец и велосипедист, но те е страх да умреш от същото. И когато мислиш по логически, нормален начин да не си личи, аз съм един от хората, които ще го направят това нещо и малко по-късно ще го напиша. А ако се направи нещо някъде в чужбина, Антони Найденов, а кой е Митко ли? Аз съм Митко. Международен, информационен, техничен, космически, ти си нула. Сега това, че някой си препознае за майтап, аз съм Алекс, Антони по прекора Алекс, мъж съм. Но не съм жена. IQ тест. Ще направя един... Ще ви кажа едно нещо, за 7-те групировки, пак аз съм 8-ма общо и за двете, където общо малко по-различни и 10-та ми, аз съм от фамилията от 1900-та година и съм допринесъл много за българите общо. Но относно да се играте на един код в Римската империя, много внимайте
какво говорите, защото не може ми промените държанието спрямо Италия и Гърция и Турция и Русия и останалото в история, какво се е случило. Нещо с лошо. Винаги имате едно, но националната сигурност е хората, които наблюдават поведение, държавни отношения, дали ще откраднеш нещо, което съществува по принцип и си го видял. Но и го продадеш на чужд и ако ти дадат пари, би казал, евала човек, ще платиш данъци някъде и се едната стотинка ще се върне тук в бюджета на България, ще бъде много точно. Но аз знам какво съм писал преди, не подлежа на съд по никакъв начин, защото когато то с крайно луд, всестранно развит, никой не ме е търсил от дилерите на времето последните 5 години и от 1991 година, от 1999 година, от 2021 година, 22 година, но и също, никой не ме е търсил. И затова казах без роднини. Хора, които нямат нищо общо с роднини, никой не ме е търсил за шанс. Сам ще си направя шанса и затова съм такъв звяр. И съм синия звяр. Но съм и червения. Затова искам да спомена нещо. Съм православен, християнин, евреин, Израел. Един съм сам. И това е. Но защо правя по някакъв начин? Общо ли? Защото разчитам на хората, I hope to help me these people who want the change the ring, you change the world, but I change something with me alone because I want to be alone to help something. Мога да ни помогна на много хора, но помагам на себе си. Относно дали съм бил себе си ли, в бърз разговор на човек, който е тук, не мой приятел, какво правиш? Еми той има камера, ма тя е наобратно, камерата аз се обърках, прощайте. Как си? Сажате ли, че е безцветно? Хидрограмата. За технологията. И за слушалката. Всичко какво съм създал, е съм го направил разумно, умен, социално балансирано, нормално като за един, не някакъв. И ако видите нещо, което се прави, аз го правя от гледна точка, няма такова нещо произведено до сега. И винаги променям нещо, за да мога да си да си стесня самата организация, защото бях така разширил и сега стеснявам, понеже да ми е по-лесно да съм един. Защото моят принцип е първо основна работа, кандидат служител, бонус, задължително и като ми, регистрация на организацията, но след като аз ви споделям нещо. Ще ви споделя и за и където имам банка нещо. Моята образователна банка и за монети също. Не се пресняйте. Аз нещо, което ми е на сърце, ще го направя така, да не си личи по начин, по който да се успоите, но знаете едно. Информацията, която публикуваме е сектор сурно за мене, за хората, които обичам, не роднините, роднини и, как, и така нататък, и международно българите. Давам гарант за нещо, но трябва да е по-спокоен. Относно гарант за какво? Бавно. Но ако съм отключил по някакъв начин вашето невронна точка, вашия приятел, който трябва да държите нормално, ще наплюваме една информация за едно нещо. От километрената вълна, ако излиза нещо през гърлото, през хрущяла, през мозъка и така нататък, някакви слюмки, нещо е така, през устата или през някакъв въздух, бих казал нещо, това е здравословно. Аз, примерно, имам слюмка, примерно, секрет и е много приятно. Зрято е първо място. Но това е свързано да отидете на доктора, да си го обясните правилно. Ех, като чукна 50 години по-малко, да се намажа,
да се храня здравословно, пък по-малко лекарство, но пък може да си взема нещо заместително това лекарство, някакъв витамин от аптеката, но същевременно пък аптеката, аптеките, нещо, което е заместител, пък примерно да си купя малко по-късно, пък да купувам повече храна, пък после да си го купя, защото нямам такива възможности, пък бъде здравословно. Точно за това, когато използвате това нещо, като за пример, аз знам, че и вие го знаете, много се извинявам, просто много съм изтощен, беше 50 минути. Кои са хората с онова състояние? Бих казал следното. Когато се научите да правите нещо, да поддържате нещо, това казах за един проект. Някакъв проект е по-точно. Аз се изразявам по различни начини и когато публикувам това нещо със сигурност, да, правя го общо за Съединените американски, за посолство, за общо, за посолството, американско посолство, означава Нью-Йорк, общо всичко, дори за българите. Плюс българите, плюс това, което съм казал, и то е положително. Що го правя общо ли? Така съм се изградил като някой. Но знаете едно, когато едно дете го прави това нещо, винаги трябва да има един контрол от родителя си, дори да е различен, поне ще имаш един приятел. Абе, ти знаеш ли, приятел, там, аз ще говоря вместо него. Абе, ти знаеш, че имах един приятел, ети там си вътре. Беше ми казано нещо. Той баща ми беше чекал нещо. Има ли майките? А другия приятел, а она е приятелка, а другата приятелка. Създал съм свои приятели, които са софтуерни програми. И моето семейство, като не е такова, аз съм различен. Какво да направя? Родни и неродни. Така. Този човек не е съществувал. Не е човек. Това е програма. Това е другото нещо. Това е разликата. Но не трябва за едно дете. Едно дете, когато се научи да го направи това нещо, важното да отлучите да е по-кротичко принципно. Аз като малко така съм решил. Но когато някои хора са минали по някакъв начин нещо в миналото и е станало нещо, не пречете на човек, който моето минало не е такова и аз отричам това нещо. Но когато мина някакъв път, винаги гледам да съм сам, защото срока за път на безопасност с някой няма как да мине номера. Защо съм сочен така ли? Винаги има едно дете, че го дръзна психологически. Защо ли? Аз отричам всяко нещо. Когато получите някаква информация от мене, знаете, че е нормално. Политиката е философия, философията е политика, философията е политика, политиката е философия, защото аз го казах това нещо. Дали някой го е казал по някакъв начин, дали е създал думата, две думи, четири думи, изречения, знаете едно. Еманципацията за величие, сериозността, либидото, вдъхването на уверие и общия баланс за политическия кръг на пътната безопасност означава това, което аз съм вярвал като малък и няма да спра да вярвам в това. И когато съм в демократично, дясно, монархическо, модерно общество, леко ляво, лекичко, няма да как да сменям крайно ляво. Защото тогава идва едно изречение, аз съм Санчо. Примерно. Няма как да смениш, защото когато някои хора по някакъв начин съм превърнен в едно нещо в миналото. Един човек на 14 години, като мен е в миналото, на 15 години, дори на 5 години, аз разсъждавам като възрастен, но винаги съм приказвал по някакъв начин на дете, на ученик, студент, стажант, служител и на моята възраст и по-голям, ако имам някакъв минус. Но ако аз съм видял нещо, покриваме се по някакъв начин български чадър относно знание. Това е.
начин, по който аз се обличам по различен начин, това означава, че съм различен, но е общо, съм еднакъв. Всичко добро. Ако съм пропуснал нещо от миналото, в писмен вид ще получите подробности от мене, какво съм казал. Ясно и точно, по правилния начин. И ако бихте казали, той и някои хора доста работиха в 10-те години, след 2000-та година, отговор е да, 20-31 години ще допринасям за нещо, най-вече за спокойствие. Това е. Но и за моето бъдеще. И аз ще ви кажа, че гарантирам от едно нещо, което може съм го казал, обаче аз ще го пиша това нещо. 60 години гарант за президентството и за премиерството, за баланс. Но относно като се едосвам два пъти, 120. Знаете как е, пурата винаги. Но казвам го по някакъв начин. Нещо нормално. И да даде съдържа нормално ли? Относно децибелите на войса, и аз искам така с един сно дистанционно принципно. Трудно е. Аз също се притеснявам за всяко нещо. Мога да ви кажа, че когато съм съдържал като дете, днес се сетих колко на колко деца съм казал нещо и се сетих едно нещо. Вземи си един дъждобран за 2 лева, майка ти и баща ти ще дадат 5 лева, ако им изпълниш желанията за 5 принципа, може би за 10. Да слушаш повече. Защо ли? Защото когато едно дете види някакъв човек от изтока, но със западно, международно, северно, южно, централно мислене, кое е детето ли? Е едно българче. Откъде ли? Аз мога ви кажа, че съм груд кореняк софиянец и да съм селенен. Кореняк софиянец съм селенен. Аз съм кореняк добричлив, съм петорен селенен. Така е.